Even if the entire planet is against you, courage stands strong, even if it stands alone. Така, ти ми припомни само преди да продължиш, да ти напомня за нещо. Сещаш ли се преди за вчера? Да. Вчера се игра Левски ЦСКА, нали така? Да. И аз си вървя по Мадрид, примерно към 8 часа вечерта или нещо от този сорт. И на светофара 214 фрашкан догоре с ЦСКАри. Ага. Е, кураж е да заставаш на светофара и да извикаш цяло гърло. Само Левски! Е, това е кураж! И да стоиш и да викаш само Левски! И аз си помислих, че примерно те ще постовеят вътре. Ще постоляя, че отворят вратите при всички положения. Аз гледах точно някакви репортажи от батални сцени, разиграващи се точно в автобус, обаче пълен с привърженици на Левски, а двама или трима привърженици на ЦСКА стояха отстрани. Единия беше с ръце в джобовете, другия беше полудял от гняв, замери привържениците на Левски с запалка или с не знам точно за какво ги замери, при което това ми е много интересно. Нали става дума за ултраси, за бесни фенове, за гидки, ти си цял пълен автобус с, да речем, ултраси. Да. Хора, които са готови за битка и така нататък. Да. Трима души, един от които само крещеше: абе стига, бе, остави ги, бе, бе, не дей, бе. Едно ще кажеш, че той един ще отиде и ще преобърне автобуса с лескарите, как ти да няма значение. Това разби някакси мита за... Нещо не разбрах, какво искаш да кажеш. Нещо много не ти се разбира. Гледай сега, дай да те върна обратно в темата, защото ти си много готин, но трябва непрекъснато да те ръчка, човек. Така. Какво е кураж според тебе? За какво е необходим? За какво ти е бил необходим на теб кураж? Аз се замислих преди това, защото ти ми каза да се подготвя, тъй като вероятно ще дискутираме малко по-дълго това нещо евентуално. Замислял съм се, примерно, понякога нужен ли ми е кураж, за да пише примерно някое момиче в социалната мрежа, да речем, за да заговоря с цялата мрежа. Социалната мрежа, Даниеле, никакъв кураж. Да, точно това. Аз се замислих дали това би могло да се принижи куража до такова ниско ниво, да речем. Според мен, ето, кураж е, когато нещата опрат на живот и смърт. Само тогава може да говорим за кураж. Всичко останало е почти без никакво значение. Стигай, камера! Стигай! Поправете, бе! Стигай, хора!